Добре дошли в Часа на класа. Сядайте. Така, значи, От всички часове точно днеска в В този час на класа трябва да присъствате. къде са Георги и Павел. И каква е тази туалетна? Я ти пикавците. Отидохте до туалет, нямахте между 6 и 10 минути. Еми, ако фанат, фанат. Ако не фанат, Това е положението. пишем. Отсъствие. Както знаете, тази година сте Зрелостници. и ще имате Д. ЗИ. Няма да имате матура за първа година, но пак ще изговорим кое как се пише, къде се пише и всичките, Правила. защото очевидно Много голяма част от вас не знаят. миналата година, когато бях квестор, имах ситуация, дойде едно момче и почна да пише на матурата с синя химикалка. Абсолютно задължително е. Всички с поне 2 черни химикалки. Иване, Специално за тебе го казвам това нещо. защото ти никога нямаш. Талка моето момче на моите часове. Пишете ли си в тефтерчето? Черен химикал. Вземете си. Лична карта. Като ходите си купувате Цигари. личните карти, си ги взимате. Обаче, като дойдете на матура, И дойдете без лична карта. Не се бавите въобще. Така, сега ще ви раздам. Дежурния. Кой е дежурен? Те, ела тук да ги раздадеш, тук ти е работа. Служебни бележки. На тези служебни бележки ще трябва да си напишете трите имена. Не, Никнейм. това не ви инстаграм. ЕГН-то. И номер на лична карта. Искам цифра по цифра да се напише това нещо и да ги проверите няколко пъти, защото после трябва да отидете. Е в дирекцията. И с това нещо, вие отивате на матура. Много важно. Ще ви е написан точно в кое училище и колкото са трябва да отидете. За матурата. Да не вземете да се объркате. И се загубите. Искам всички да проверите Къде се намират? учебните заведения, в които трябва да отидете. Силяне, какво правим? На бар ли сме? Махни ги ти очила. Махни я тази катюка, аз тук да съм се закачила. Чулила пред нас. Какво е това нещо? 12-ти Клас. Пълно безхаперие. начина, по който ще се... Транспортирате. Забравете ми. Колата. Може да стане. Катастрофа, като отивате. Знам, че е много малко вероятно. Но никой нищо не знае. Миналата година Имаше един случай. едно момче катастрофира Точно като теше на матура. и не можа да се яви. Така че по-добре Майка ви, баща ви, дядо ви. да ви закара. Кара. Има градски транспорт. Има таксита. Все ще намерите някакъв начин да се транспортирате до училището. И трябва да бъдете чули ме? Иванче. За тебе го казвам. Защото ти никога не идваш на време. Искам да се запиша. Всичките тия неща. А, да, и също така. Не отивайте там с празни глави. Опит за препис. Добре ли си го помислите? Това ще хвърли клема върху Мен. Аз съм ви класен ръководител. Няма да ме излага. който каквото се подготвил Пълни празни глави. Това е положението. до края на седмицата попълнени служебни бележки и да ми се Бърнат. да няма Губих го. Няма го. няма да отидеш на матура. Простичко. Това е. Сега тихо искам да излезете от стаята. Пърнало ме боли главата. С това исках Всички да сте тук сега в този час. Навънка. тихо, защото секретарката седи и слухти. И ако разбере, че съм ви пуснала, Мене ще ми се